иска да бъде направено предложение за провеждане на местен референдум, при който населението на град Гоце Делчев да даде отговор на следния въпрос, а именно решение за строителство на нов молитвен дом джамия на територията на град Гоце Делчев. Постъпило предложение от групата на общинските съветници на ПП ГЕРБ. Ако ние искахме да правим културно-търговски център без джамия, то то е отредено за такова и ние ще го правим това нещо. Ние искахме джамия на мисулманите в Гоце Делчев. Знаете къде е парцела, знаете как, предимно какви хора живеят в този квартал там. Аз ще ви помоля да поискате от кадастрите да видите колко хора живеят или си са закупили апартаменти в Гоце Делчев и живеят днес тук, без значение дали имат адрес на регистрация или не в Гоце Делчев. Работят и живеят тук. И ако ние бяхме така дружелюбни, както вие се опитвате да минавате към или да вмъквате някои такива нотки, които малко ме съмнява дали са искрени, ние ще съдействаме на тия хора да им направиме нещо. Да кажем, ето, ние сме, харесваме ви, съжителстваме заедно, ето и вие да имате нормално място за молитва. Затова нека, според мен, малко по-трезво да се помисли по тия неща. Не сме изолирана гражданска единица и ние сме обречени да живеем заедно. Така е било в историята. И ако искаме децата ни да бъдат по-спокойни, нека от сега да не ги настройваме в тези насоки. Ако някой иска да разпалва, не искам да посочвам кой иска да го разпалва това нещо. Общинският съвет, ако откаже или възпрепятства подобно нещо, подобни намерения, има други институции, има други инстанции, които ще бъдат сезирани и ние ще си искаме правата.